Здравейте, това е Пресечна точка. Предаването за анализи и коментари на военния телевизионен канал. В събота беше отбелязана 60 годишнината от договорите за Европейската економическа общност и Европейската общност за атомна енергия. Честванията бяха в Рим, където през 1957 година са подписани двата документа. В италианската столица бяха лидерите на всички страни членки на Европейския съюз без Великобритания. България беше представена от президента Румен Радев. Срещата приключи с подписването на декларация за запазване на европейското единство, въпреки набиращата скорост теза за Европа на различни скорости. Тази вечер ще разговаряме с Любомир Кючуков, председател на Института за икономика и международни отношения. Останете с нас, започваме. Господин Кичуков вече е в нашото студио. Добре дошли. Благодаря ви, че приехте нашата покана да участвате в военния телевизионен канал тази вечер. Благодаря за поканата. Предлагам ви да започнем с Европа при 60 години, господин Кичуков, и Европа сега. Вие виждате ли някаква разлика най-вече в ценностните измерения? Да, действително Европа извървя пътя от Рим до Рим. От 57-ма година, когато беше създадена Европейската економическа общност, до сегашната годишнина. И годишнината по-скоро, според мен, беше съпроводена с повече въпросителни, отколкото удивителни. Да, и основната промяна, естествено, е в съдържанието. Защото Европейската общност се създава като общо усилие с цел заедно в Европа, страните да градят мирна и просперираща Европа. Мирна за държавите и просперираща за гражданите Европа. Боя се, че постепенно тези понятия се превърнаха в рутина. До голяма степен част от тях се възприемат като даденост, а постоянната им употреба като че ли девалвира тяхното съдържание. За съжаление, сме принудени да констатираме, че първо войната като че ли наистина се върна в Европа. И говоря не само за войната на територията на бивша Югославия или за конфликта в Украина. За мен по-важно е нещо друго. Войната се върна в Европа като начин на мислене, като допустимо средство за решаване на международни конфликти и спорове. И ние вече градим своята политика отново на базата на военно сдържане и военно противопоставяне. Означава ли това, че всъщност от ценност на гледна точка Европа по-скоро регресира? Европа като че ли прие този огромен мирен период, дълъг период от време за нещо дадено и постепенно войната вече загуби се спомена от войната и жертвите и това до голяма степен доведе до известно, ако не преосмислене, то плъзгане в посока нов начин на мислене, което беше. Така, мира и просперитета ли са двете понятия, които трябва да бъдат върнати в съдържанието на Европа, да, за да стъпи Европа на своя естествен път? Второто действително е просперитет. Защото това, което се случва в момента е, че гражданите, и тук говорим именно за гражданите, като че ли загубиха чувството за сигурност. Най-вече за социална сигурност, за политическа сигурност, за персонална сигурност, ако щете. Всичко това под натиска от една страна на глобализационните процеси, бежанската криза, миграционния натиск, от друга страна под проблемите, които и кризата на националната държава също са проводена с процесите на глобализация и растящото неравенство. Но аз бих добавил и третия елемент, към който трябва да се върнем, и то е заедността. Това, което основно изчезна като че ли е чувството за общност, за заедност. Ние виждаме, че в Европа доста активно присъстват центробежни тенденции. Центробежни тенденции на ниво общества. Обществата почти навсякъде се фрагментират. Центробежни тенденции на ниво държава. Виждаме, че има силни сепаратистски тенденции в нея на две европейски държави. Центробежни тенденции на ниво Европейски съюз. И Обединеното кралство е просто най-очевидният пример. Тоест, изчезна нуждата от общото усилие. В известна степен аз бих казал, че
конструкцията остана, но съдържанието се замъгли. Сега по отношение на първите две неща, мир и просперитет, казахте, че сме започнали като европейци вече да ги приемаме като даденост. По отношение на така наречената от вас заедност, обаче, какъв точно е проблемът там? Проблемът е, че кризата, а тя е многопластова, тя не е само икономическа, която почна от 2008 година, тя е и социална, тя в много случаи е политическа. Виждаме, че има много сериозни тенденции към формиране на радикални, крайно десни, ксенофобски партии в редица страни. Тоест тази криза до голяма степен е резултат от загубената сигурност, за която говорихме, но от друга страна тя предизвиква стремежа за търсене на спасение на друго равнище, на по-ниско. На ниво общество това е по-ниското равнище, което отива към общност на етнос, религия или идеи. На ниво Европейски съюз това е връщане към националната държава, един откат към националните държави. И точно това се случва в момента. Тоест това е своеобразно спасяване по-единично, а аз още го наричам бягство на богатите. Сега преди 60 години обаче, тогава, когато онези лидери на европейските, на водещите европейски държави са подписвали тези два ключови договора, според тях, какви са били техните очаквания? Тъй като те със сигурност са съзнавали, че стартират един интеграционен процес, но имали ли се идея до къде ще стигне той? Примерно до общи институции, до общи политики, до това, което е Европейския съюз сега? Да, определено. Между другото, трябва да се каже изрично, че тогава визията, идеята, идеала е била водещо и всичко това, което ние го имаме създадено през 60-те години на съществуване на Европейския съюз и като огромен успех на Европейския съюз, той е било заложено още от тогава. Заложен е митническия съюз, заложен е със свободата на четирите свободи, на свободно движение на стоки, хора, капитали и услуги. Заложено е включително създаването на Европейската комисия. Заложен е Европейския социален фонд, т.е. основите на кохезионната политика на сближаването. Заложена е идеята за конфедериране на Европа в едно бъдеще. Т.е. всичко това присъства още на началния етап. Сега обаче изглежда, че поне що се отнася за Европейския съюз, за това, което се случва вътре в него, едно от основните предизвикателства е темата за Европа на няколко различни скорости. Може ли, господин Кючуков, хем това да се случи, хем Европа да запази своето единство, така както сегашните лидери декларираха в така наречената Римска декларация, подписана в събота? Трябва да се каже, че Римската декларация сама по себе си беше необходимото и възможното. Европейските лидери трябваше да покажат единство и те го декларираха в съответния документ. Така че това е важно. Като имаме преди, освен всичко друго, че до последния момент самото приемане на декларацията беше поставено под въпрос именно от гледна точка на различните виждания за бъдещето на Европа. От тук нататък, за съжаление, това, което се случи, за мене носи както позитиви, така и някои негативи. Това, което Бялата книга на Юнкер, лансирана в началото на март, направи, беше да отвори един дебат, при това със стремеж да го отвори и към гражданите, да излезе извън политико-експертния му характер и да сложи на хартия това, което в европейските столици има като мислене, т.е. всички възможни варианти. Аз се боя, че това, което се случи в Рим, беше по-скоро стъпка към затварянето на дебата, преди то още да е консумиран. Нека тук да направим кратко прекъсване, за да видим едно видео, което ще ни припомни как четири от най-големите европейски държави се опитаха да предложат тази идея, така наречената идея за Европа на няколко различни скорости. Лидерите на Франция и Германия, президентът Франсуа Оланд и канцлерът Ангела Меркел смятат, че без реални промени европейският проект е обречен и че отделните страни, ако искат по-тясна интеграция по определени въпроси, трябва да могат да го правят без да търсят одобрението на всички 27 страни членки.
Единството не е еднаквост. Това е причината да призова за нови форми на сътрудничество. Това ще ни позволи да сме по-бързи и силни с някои страни, без да изключваме други, но и без някой да се противопоставя. Трябва да имаме куража някои страни да вървят напред, ако не всички членки искат да го направят. Европа на различни скорости е необходимост. В противен случай ще закъсаме. Мини-форумът в Версай се проведе в навечерието на неформалната среща на Европейски съвет, организирана по повод 60-та годишнина от подписването на Римския договор за създаване на Европейската икономическа общност. Идеята обаче за Европа на няколко скорости среща силна съпротива най-вече от страните от Централна и Източна Европа, включително и България, което вещае оживени разговори този четвъртък и петък в Брюксел. Господин Кючуков, това са четирите най-големи страни в Европейския съюз в момента. Нали, Великобритания вече спираме да я броим. Но като икономически профил те много сериозно се различават, поне според мен. Къде вие виждате пресечната точка в техните интереси, така че инициативата да излезе от тях четирите взети заедно? Точно тук аз виждам основния проблем. Както на самата идея за Европа на скорости, така и за нейното бъдещо функциониране. Защото самия факт, че буквално дни след лансирането на различните сценарии, вече до голяма степен беше предпоставено решението, носи чувството за предрешеност. Тоест отново за изключване. Не от една страна на гражданите, от друга страна на голяма част от страните, останалите страни. Второ, това показва как би функционирала една Европа на много скорости. Също така. Между другото, както привържениците, така и противниците на Европа на много скорости, според мен, действат контрпродуктивно на собствената си кауза. Стана дума вече за четиримата лидери, които на практика предрешиха, предопределиха дебата. От друга страна, Полша, която е един от основните противници на тази идея, заплаши, че ще блокира Римската декларация, ще наложи вето. Точно това, което е основният аргумент за Европа на много скорости. Че не могат 26 държави да се съобразяват с една, която по една или друга причина не е съгласна с тях. И това беше по-скоро вода в мелницата на Европа на много скорости. Римската декларация, между другото, отиде по-напред от Бялата книга, защото докато Бялата книга, формулировката за този конкретен сценарий е който иска повече, прави повече, в Римската декларация директно се говори. Европа на различните скорости там, където това е необходимо. Тя закрепва на практика точно този подход вече и до голяма степен изчерпва дебата. Разбира се, прави се един реверанс. Един реверанс към европейските настроения и най-вече към настояването на европейската левица, тук съобразяване с партията на европейските социалисти, която изрично спомена, че проблема не са сценариите, а посоката. И в Римската декларация изрично се казва, че посоката е една. Тъй като реално тук става дума, когато говорим за бъдещето на Европейския съюз, не толкова за сценариите, могат да бъдат много повече и никото един от тях не може да изчерпи точно по съдържание, а за посоката. Напред към повече Европейски съюз или назад към национална държава, към връщане на към един общ пазар, най-общо казано. Така че Римската декларация тук се опитва да бъде достатъчно ясна, че посоката е една. И това е към повече Европа. Без да е експлицитно казано, да. Но това става дума очевидно. От тук нататък следват обаче анализа на това какво ще донесе Европа на многото скорости. Да, Европа на многото скорости решава моментния проблем от запазването на конструкцията. При всички тези центробежни тенденции, за които стана дума, очевидно това е начина всички да намерят своето място в този Европейски съюз без ефекта на доминото, предизвикан от излизането на Великобритания. От друга страна обаче, тя определено оформя ядро и периферия. Ядрото ще бъде еврозоната, очевидно. При това ядро, което по силата на елементарната икономическа и управленска логика ще върви към създаване и укрепване с нови наднационални органи, които да координират единна монетарна, финансова политика, които да имат съответните пълномощия за контрол. По предложението на френския президент Оланд, също така еврозоната би следвало да
има свой собствен парламент, бюджет, правителство. Тоест, очевидно, там посоката е ясна. За останалите, това по-скоро ще бъде някаква форма на хлабава периферия. Но при това положение за останалите целта ни би ли следвало също така да е ясна? Именно тя да бъде влизане в еврозоната и превръщане по този начин в част от ядрото на Европейския съюз. Въобще можем ли да стигнем до такъв момент, в който целият Европейски съюз всъщност да е едно ядро? Целият Европейски съюз да е едно, това е точно идеята, и цяла Европа да е едно, с която е създадена Европейската икономическа общност. Така че, ако това е и целта. Сега, дали всички ще влязат в еврозоната, първо е въпрос на желание. Като желанието има две лица. Едното е да желаеш, другото е да бъдеш желан. И нашето кандидатстване в Шенген доказа, че второто е не по-малко важно от първото, дори когато си изпълнил всички условия. Втората страна е, че това предполага за всички тези, които не са в ядрото, един перманентен процес на кандидатстване и влизане в нови и нови формати, които се създават в и около ядрото. И трето, което не е по-маловажно, това означава, че коренно се променя процеса на присъединяване, т.е. на разширяване на Европейския съюз. Тогава първоначално очевидно ще се кандидатства в нещо като квази съюз и ще се върви по много стъпки. Това, между другото, разширяването отсъстваше в Бялата книга, но и това е плюс, присъства като възможност в Римската декларация. Добре, сега ви предлагам да направим кратко прекъсване за реклама, малко почивка за нас двамата, след което се връщаме в студиото и продължаваме. Пресечна точка продължава. Продължаваме и разговора с Любомир Кючуков в студиото на Военния телевизионен канал. Казахме кои са някои от предизвикателствата пред Европейския съюз, господин Кючуков, преди рекламната пауза. Нека сега да поговорим за още едно такова, именно национал-популистската вълна в много от страните. Това по какъв начин може да бъде спряно? Всяка една страна по-отделно ли трябва да се грижи за своя проблем или може да се търси решение на ниво Европейски съюз? Това е безспорно проблем, който касае и отделно страните и целия Европейски съюз, дотолкова доколкото тенденцията не е изолирана за една страна. Тя е достатъчно масова като практика. Това е резултат от кризисното съзнание до голяма степен в обществата. И между другото, става дума по-скоро за целия Европейски съюз за мене, отколкото всяка страна по-отделно. Дотолкова, доколкото до голяма степен процесите в момента, те не текат на ниво държава, а те текат на ниво общества. Да. А европейските общества са достатъчно свързани и ние виждаме, че тенденцията е една и съща. И тази радикализация, тази ксенофобска вълна, която залива Европа, е реакция точно на тази липса на сигурност, за която говорихме. Липса на сигурност. Тоест обществата не се чувстват сигурни. Да. Между другото, не случайно изследване в Европейския съюз сред гражданите показа, че от социална гледна точка болшинството европейци смятат, че техните деца ще живеят по-зле, отколкото те самите са живели, което дава една крайно негативна перспектива. Втората страна е физическата сигурност с международния тероризъм, също така проблемите с беженската и мигрантската вълна. Има ли проблем с доверието в институциите, както национално, така и на европейско ниво? Според мен това е един от ключовите проблеми. Именно криза на представителността и криза на доверието. До голяма степен се отваря една доста сериозна пропаст между управлявани и управляващи в Европа. И не случайно, поне вербално и декларацията от Рим говори за това да бъдат слушани гражданите и да бъде реагирано на техните проблеми. Между другото, и това е един не особено приятен знак, в медиите изтече информация, че отначало в текста е фигурирал само първия глагол. Да слушаме гражданите. Без оттам нататък да предполага да е. Интересно е да дискутираме и въпроса, свързан с
ролята на гражданите в този процес на развитие на Европейския съюз, но и ролята на лидерите. Защото знаете ли какво си мисля, господин Кючуков? През още преди римските договори, тогава, когато се подписва договора за въглища и стоманата между Германия и Франция. Ако не се лъжа, това е 51-а година, нали така? Това е болени години след Втората световна война. Ако тогава се е търсило мнението на гражданите, почти съм убеден, че до подписването на този първи европейски договор нямаше да се стигне. В този смисъл е важно и сега да разсъждаваме в тая посока на гражданско ниво от една страна и на лидерско от друга. Значи, аз по-скоро мисля, че тогава раждането на общоевропейската идея е резултат от едни много сериозни и много дълбоки обществени движения и нагласи сред всички общества, които идват като резултат от Втората световна война, от всички проблеми, които са там, от войните и от тежките проблеми за хората в възстановяване. Тоест, тогава е имало огромната нагласа да се заложи основа, която да не позволи това да се повтори. Тоест, това го има като нагласа и оттам нататък вече тази идея се развива от лидерите. Това, което аз се боя, че понякога ние разбираме сега като... Получило се, казвате, една много добра симбиоза между граждани и... Има нагласа, обществена нагласа, която се развива като идея и се реализира вече от съответните лидери. Докато сега по-скоро ние имаме фрагментирани общества, отсъства идеята и очакванията за лидерство по-скоро за мене са очакване към месианството. Да дойде външния фактор, някой извън нас, който да реши всички проблеми, с които ние се сблъскваме. И между другото, не случайно на този фон избоява популизма, който предполага лесни решения на трудни проблеми. Нека сега да видим отново едно видео. То е свързано с изборите в Холандия, които при броени дни се състояха и в които в крайна сметка национал популизма не можа да вземе връх. Парламентарните избори в Холандия удариха исторически висока избирателна активност. Малко над 80% от имащите право на глас са упражнили своя вот. При преброени 95% от бюлетините, Народната партия за свобода и демокрация печели между 32 и 33 места в 150 местният парламент. Премиерът Марк Рюте разчете резултатите от вота така. Това е нощта, в която холандците, особено след Брекзит и изборите в Съединените американски щати, казаха стоп на грешния популизъм. Националистическата партия на свободата все пак остава втора политическа сила с близо 20 депутатски места или 5 повече от предишният парламент. Лидерът и Герд Вилдерс, който заложи на антимигрантската, антиевропейската и антиисламската карти, призна резултатите и поздрави Рюте за успеха. Видяхме, че партията на Марк Рюте загуби близо 10 места, докато ние печелим 4 или 5 нови. Борим се за второто място, което ни нарежда сред победителите. С по 19 места се нарежда дясната християн-демократически призив и ляво-либералната демократи 66. Очаква се те да са най-вероятните коалиционни партньори на Марк Рюте. Сред изненадите от вота е доброто представяне на зелените, които увеличават депутатите си в парламента от 4 на 14. Лидерите на Германия и Франция първи поздравиха Рюте за победата, които също са в изборна година, а в страните им се забелязва подем на националистическите партии. През април французите избират президент, а през есента германците нов парламент. Позитивно на изборите в Холандия реагира и еврото, което поскъпна спрямо долара. Господин Кючуков, при тези избори Марк Рюте направи едно доста интересно изказване. Той каза, че холандските избори са четвърт финал в борбата срещу национал популизма. Полуфинала е в Франция през май, а финала е в Германия на есен. Нека да коментираме тези негови думи. Това първо показва, че проблемът е общоевропейски. Съвършено очевидно. Второ, че предстоят няколко избора, които са знакови за Европа през тази година, именно за тези, които стана дума, като към тях трябва да добавим миналогодишния избор за президент в Австрия, където също имаше много сериозно, почти изравнено противопоставяне между крайно десни и традиционни политици. За разлика от другите страни, примерно от една Франция, в Холандия основната интрига беше не кой ще управлява, а кой ще победи. Защото беше ясно, че Херт Вилдерс няма
партньори за едно бъдещо управление, дори и да се класира първи в правителството. Но тук евентуалното първо място на Вилдер щеше да бъде знаково. Това, че както в Австрия, така и в Холандия, десните, крайно десните сили не успяха да победят, безспорно показва определено пренареждане на политическия спектър от една страна, но от друга страна, според мен, ще бъде крайно прибързано да се смята, че популистската вълна ще отшуми сама по себе си. А очаквате ли този резултат, който се получи в Холандия, по някакъв начин да повлияе върху изборите в Франция, които са в края на април и началото на май? За Франция също има определени преобладаващи очаквания сред цялата европейска общественост и те са, че дори и евентуално да победи на първия тур Марин Лю Пен, т.е. лидерката на Националния фронт, на втория тур едва ли има шансове да спечели, тъй като ще се обединят всички срещу нея. Тоест, за сега не може да се очаква, че тези политически формации ще получат своя управленски пробив. Но тяхното присъствие в обществото се засилва, видяхме дори на примера на Вилдерс, който покачва гласовете. Помня, че през 2002 година тогава бащата на Марин Лю Пен, Жан-Мари Лю Пен, стигна до втори тур на изборите и се случи именно това, което вие казвате. Всъщност загуби от Жак Ширак, ако не се лъжа тогава, с много сериозен резултат. Можем ли да направим сравнение между сегашната ситуация и тази преди 15 години? Като резултат, най-вероятно точно това и ще се получи, или поне такива са очакванията. Но тук има друг важен процес, който не следва да се пренебрегва. В редица европейски страни се наблюдава засилено сътрудничество между така наречените традиционни партии. Лявоцентристки и дясноцентристки. На много места те управляват съвместно. Между другото, в Холандия доскоро беше така, което доведе до катастрофална загуба на левицата, да, участващата в управлението лява партия. На 30 мандата бяха загубени. Точно така. За сметка на това, напред излезе едно алтернативно ляво, по-ляво ляво, по-широко ляво, по-съвременно ляво, свързано с зелените най-вече. Да. Но, те това, пък качиха с 10 мандата. Точно така. Това, което искам да кажа обаче е, че до голяма степен това сътрудничество на тези традиционни партии ги прави неразличими до голяма степен една от друга. Те не престават да бъдат алтернативни за управлението в очите на гражданите и това освобождава доста сериозно политическо пространство в десния спектър за партии от типа Вилдерс или Алтернатива за Германия, която пък ще бъде предизвикателството на немските избори през септември. Така. Сега, след като вече очертахме основните предизвикателства на Европейския съюз, тези, които са вътре в него, нека да поговорим и за България, господин Кючуков. Как според вас ние трябва да търсим своето място в така развиващия се съюз? Аз мисля, че първо България трябва да има ясна визия за това какъв съюз иска да бъде европейския и оттам в какъв съюз тя би искала да членува. И следващата стъпка е как да постигне това, което се стреми. От тази гледна точка аз мисля, че беше правилна позицията на България, че Европа на многото скорости създава сериозен риск за институционализиране на периферното положение на България. Това е първото. Второто, България много активно настояваше за включване на един важен текст в Римската декларация. И това е текста за запазване на кохезионната програма, изобщо конвергенцията като философия. Изравняване на стандартите, което води до стабилизиране на Съюза. При сериозни дисбаланси, от гледна точка на жизненото равнище, производителност на труда, икономика и така нататък, очевидно този Съюз не може да бъде стабилен. И този текст влезе в Римската декларация. И не на последно място, според мене, говорейки, че ядрото на Европейския съюз обективно ще бъде еврозоната, то в чисто политически план България безспорно трябва да се стреми да стане част от еврозоната. Кога и как, това е въпрос на икономически и финансови анализи. Дори и въпросът дали да влезе също е въпрос на анализи, но ако преценим, че по една или друга причина ние не трябва да влезем, трябва да сме наясно със себе си, че взимаме едно информирано решение,
и с последиците, които ще ни превърнат, оставяйки навън, в една получленка на Европейския съюз. От думите ви, поне аз такова усещане оставам, че до момента по-скоро постигаме целите си. До момента България, както и всички останали страни от Източна Европа, успя да наложи търсенето на единен подход. От друга страна, очевидно, този подход ще се търси в рамките на това, което част от страните основателки настояваха, по-тясно членство, по-тясна интеграция между самите тях. И тук големия проблем, ако говорим за евроинтеграцията за напред, доколко интеграцията между държавите може да се да бъде ефективна при едни дезинтегрирани общества. Има ли решение на този проблем? Всъщност, въпросът, който вие поставяте е, може ли да напредва европейската интеграция в условията на дезинтегрирани общества? Да, и тук основният проблем, разбира се, е как от тук нататък обществата, хората, отново стават част от интеграцията. Защото ако ние имаме маргинализирани огромни количества хора или чувстващи се отстранени от взимането на решение или от перспективите за собственото си развитие, ако те не са част от процеса, тогава очевидно този процес рано или късно ще забуксува. А възможно ли е да наблюдаваме в някаква перспектива, не знам кога точно в времето, алтернатива на това предложение на тези, които изложиха неотдавна четирите големи европейски държави? Въобще възможно ли е да се мисли в тая посока, да речем България да бъде част от някаква група държави, която да настоява за някакъв друг тип идеи? Очевидно в Европейския съюз обективно се оформят различни вътрешни групировки, като това незадължително е Европа на много скорости. Регионалното сътрудничество, типа Вишеград, например, или евентуалното сътрудничество на страните членки на Европейския съюз от нашия регион, от Югоизточна Европа, по подобие на Вишеград. Това е функционално сътрудничество в рамките на региона, което не е ново ниво в евроинтеграцията. И това е обективен процес. Така че при тези процеси, когато все повече проблеми излизат извън рамките на възможностите и решенията на националната държава, е очевидно да се търси защитата на общите интереси. Това е нормално. От тук нататък, как ще се получи това съчетание, това е големия проблем, на който като че ли за сега Европа няма отговор. А имате ли усещането, че всъщност институциите на Европейския съюз са твърде слаби, тъй като видно е, че винаги тогава, когато се появи някакъв по-сериозен проблем, на преден план излизат националните лидери и всъщност те са тези, които търсят решенията? Значи, обвиненията на евроскептиците са, че институциите са много силни и че те определят политиката на Европейския съюз. Тук процесът е доста сложен и той не е еднозначен. Да. От една страна, както всяка бюрокрация и брюкселската бюрокрация, тя е свръхбюрокрация, тя има тенденция да завзема политически пространства, т.е. да диктува политически решения. От друга страна, за европейските лидери, за много от тях, имаме много примери в Източна Европа, но не само, е много удобно да стоварват всички проблеми върху Брюксел. А решенията, в крайна сметка, действително зависят от лидерите, от съвета, където са 28-те все още страни членки. Сега, освен вътрешните предизвикателства, със сигурност има едно ясно очертало се вече външно-политическо предизвикателство пред Европейския съюз, и това е Турция. Преди обаче да заговорим по тази тема, ви предлагам да изгледаме едно видео, изразяващо турска позиция, а повода отново са изборите в Холандия. Европа ще се превърне в арена на свещена война. Така турският външен министър Мевлют Чавушоглу коментира изборния резултат в Холандия. Пред публиката на митинг в Анталия той заяви, че всички холандски партии са националистически. Няма разлика между социал-демократите и фашистите в Холандия. Те мислят еднакво. На къде водят Европа? Влачат я към пропаста. Скоро ще има религиозни войни в Европа. На това ще станем свидетели. Резултатите от вота се превърнаха в една от най-обсъжданите теми по улиците на Истанбул и Анкара. Според турските граждани, все пак би било по-зле, ако Вилдърс беше спечелил. Анкара преустанови дипломатическите си отношения с Амстердам, след като холандските власти забраниха агитация сред турската диаспора в страната в полза на предстоящия след месец референдум.
Сега, господин Кючуков, според вас Турция на Ердоган докъде може да стигне в ескалирането на напрежение в международните отношения като цяло? Първо едно изречение по повод външните предизвикателства. В Римската декларация се отбелязва, че такива са бежанския поток, конфликтите около Европейския съюз и редица други, сигурността на външните граници. И за съжаление това очертава една нова оптика. Единството от вътрешен импулс се превръща в по-скоро резултат от външната заплаха, което променя нещата. Що се отнася конкретно до Ердоган? Това, което Ердоган направи, е опит да трансферира турски национализъм на европейска територия. След като той през последните две години успя да се укрепи във вътрешен план до голяма степен, да заздрави положението си, което на даден етап беше силно разклатено в Турция преди две години, благодарение до голяма степен и на международната обстановка, говоря за войните в Близки изток, бежанската криза, говоря също така и за крайно напрегнатите отношения на Европа и НАТО с Русия, тежките проблеми с Иран, което позволиха една много сериозна линия на маневриране на Турция с тези две страни. Ердоган вече се почувства достатъчно сигурен във вътрешен план, за да търси една външнополитическа експанзия. И говорейки за външнополитическа експанзия, аз нямам предвид територии, имам предвид релацията към хората, към съзнанието на основно на етническите турци в Европа, по-голямата част от които са достатъчно интегрирани в местните общества и представени в местните общества, но все пак видяхме, че дори в една Холандия беше създадена откровенно протурска, проердоган партия, която влезе в парламента. Тоест вече Ердоган търси трансфер на влияние вътре в Европа. Добре, но това не ви ли се струва странно? От една страна тези хора, макар и турци по своя етност, са се интегрирали в Холандия. То не, че има нещо ненормално да поддържат връзка с своята страна, но на какво се дължи тази толкова сериозна подкрепа, която те желаят да дадат на Ердоган? Първо, естествено, на нормалното естествено чувство на свързаност с родината. И второ, тези, които в основни линии се чувстват по-изолирани, по-маргинализирани от процесите в съответните страни, именно те са тези, които подкрепят и Ердоган в дадения случай. Това, между другото, е общия проблем за гетоизацията на различните етнически и религиозни групи в европейските общества. И те обикновено е свързана дори не с първото поколение. Защото първото поколение има спомени от проблемите в собствената си страна. Виждаме, че всички атентати и основни линии, цялата активност в тази посока за обособяване, тя е от хора второ и трето поколение, които чувстват съответната страна като своя родина, като родно място от една страна. И до голяма степен се чувстват втора категория хора в тази си родина. А има ли Европейския съюз инструменти, с които може да противодейства на тази агресия на Ердоган и неговото обкръжение? Когато говорим за държавно равнище, естествено Европейския съюз има достатъчно инструменти и икономически най-вече, защото зависимостта на Европа и Турция е взаимна. И Турция е много зависима от европейските инвестиции, от търговията с Европа и така нататък. Също така политическа и дипломатическа. По-сложен е въпросът, когато говорим вече за влиянието на ниво отделни хора, което се прокарва както по линия етност, така и по линия религия. И между другото, ако тук направим една алюзия с България, тя е много видима. Това, което България, според мен, би следвало ясно да разграничи, е нормалните, позитивни, двустранни междудържавни отношения между България и Турция и абсолютното непозволяване на отношения, директни отношения турска държава, българско общество. Благодаря ви. Това е един така съвсем разумен, бих казал, и дори поучителен финал на тази вечершното ни предаване. Беше ми приятно, че бяхте нас гост, господин Кючуков. Благодаря. Уважаеми зрители, с това днешната пресечна точка приключи. Пожелавам ви хубава вечер с програмата на Военната телевизия.